Здравейте отново, Prime Time продължава. И седмият опит за избор на председател на Столичния общински съвет се провали, въпреки очакванията, че споразумение е постигнато. Осмият опит на 8 февруари може и да е последният шанс работата на местния парламент да се отпуши, тъй като изтичат трите месеца след встъпването му в длъжност. За очакванията за работата на Столичната община и параметрите на бюджета, предложен от кмета Васил Терзиев, ще говорим в следващите минути с Грети Стефанова от групата на Продължаваме промяната, Демократична България и Спаси София, която е и председателстващ Общинския съвет. Здравейте, госпожо Стефанова. Здравейте, благодаря за поканата. Благодаря ви, че сте тук. Уморихте ли се да председателствате това като че ли безкрайно първо заседание на Столичния общински съвет? Да съм се уморила, не е това точната дума. Това ми е работата. Въпросът е до кога софиянци ще бъдат принудени да гледат тези опити за сега до тук неуспешни. Но хубавото от последната ни среща с групите в Столичния общински съвет, представителите на партиите, че се показа една готовност за конструктивност и готовност за съвместна работа, защото на практика ние там не сме се събрали за да се харесваме, а сме там, защото са ни избрали софиянци и са ни изпратили да си вършим работата. И хубавото е, че в момента абсолютно всички колеги разбират това и знаят защо са там и знаят какво са обещавали на софиянци. Вчера предложихте друг представител на вашата група за председател на Общинския съвет, Цветомир Петров. И дори се говореше в дните преди заседанието, че е постигнато съгласие, има консенсус, той да бъде подкрепен и от представители на други групи в Общинския съвет. Какво се обърка вчера? Ами за объркване не знам дали може да се говори, но просто някои от колегите прецениха, че може би ролята на ангели в бяло единствени, както и да звучи това, по-им приляга. Това в кръга на шегата. Кого визирате? Част от колегите. По-скоро всички колеги в Столичния общински съвет трябва да се обединим над това решение, че Столичния общински съвет трябва да заработи, защото го дължиме на софиянци, защото София може да започне да губи много милиони левове, от които има остра нужда. Трупат се много преписки, много доклади, които ни чакат и действително не би трябвало да си позволяваме повече протакане на работата и то трябва да започнем ускорено. Това е безспорно. Интересно ми обаче как стигнахте до името на Цветомир Петров, когото да издигнете и защо се отказахте от Борис Бонев, за който дълго време се настояваше да бъде вашата кандидатура за председател на Общинския съвет? Значи господин Бонев беше нашата първа кандидатура, защото е водач на листата и доколкото си спомням някъде към 25 000 лични преференции има, които до сега не си спомням някой друг да е показвал такова число като лични преференции. Но имаше колеги, които казаха, че не биха гласували за господин Бонев. Ние сме конструктивни и искаме действително Общинския съвет да заработи, защото сме го обещавали на софиянци и им го дължим. И господин Цветомир Петров, който издигнахме, е един от нас, който различен като име, но иначе всеки един от нас е достоен и може да бъде председател на Столичния общински съвет. Имам предвид дори не само от нашата група, може би от целия общински съвет, защото ние там сме избрани от софиянци. Но така или иначе не успяхме да съберем подкрепа. Пак ви казвам, имаше колеги, които може би предния ден са разсъждавали по един начин, във вчерашния по друг, което не говори добре като подход към отговорната задача, че сме длъжници на софиянци. Тоест са били истина информациите, че е имало консенсус в предишния ден, но вчера нещо се е променило. Говореше се, че има такъв народ, са се отдръпнали от това да дадат подкрепа за господин Петров. Възможно е да предния ден и по друг начин да са разсъждавали колегите. Имаше подобно
изказване. А стана ли ясно защо са променили мнението си? Ами то това може би най-добре те биха обяснили, защото не можаха да, пред нас да го обяснат. Предстои на 8 февруари отново да се съберете, нов опит да направите за избор на председател. Ще имате ли кандидатура от вашата група? Това предстои да го решим на група, но съм сигурна, че тогава абсолютно всички колеги трябва да бъдат много по-отговорни и с отговорността да избереме председател на Столични общински съвет извън всякакви договорки, сглобки и в което някои хора се опитват да вкарат една част от общинските съветници. Не, абсолютно всички сме равностойни там и сме отговорни пред задачите за София и пред софианци. По никакъв начин не трябва да се слага думи, които да попречат и да спрат развитието на града. А действително неизбирането на председател със сигурност ще бъде голяма спънка в развитието на града. Вчера даже бих казала, че имахме представяне на бюджета пред гражданите за обсъждане и там видяхме едни ангажирани, усмихнати софианци, които очакват от нас решения, които ни показаха конкретни неща, за които те ще държат. Още повече в новия бюджет има и гражданско перо, граждански да, бюджет. В подробности ще го коментираме след малко, само да изчерпим темата с председателя. Преди така. Няколко седмици кмета Васил Терзиев каза, или трябва да има червена сватба, или да има нова сглобка. Без едното или без другото няма как да стане. Тоест без подкрепата или на БСП, или на ГЕРБ, или и на двете. Кое според вас е по-добрия вариант? Червена сватба или нова сглобка? За мен решението, правилното решение за София е абсолютно всички да подкрепим председател, с което да се започне активна работа по решаване проблемите на София. Нито едното, нито другото и точно употребата на такива, може би, определения биха били някаква бариера. Не трябва да стигаме до такива разделения. Трябва да сме единни, защото софианци, за да ни покажат, че точно такъв в такива пропорции точно тези хора трябва да са там. Крайно време е всички да го разберем. Очакваме да се намери изход от тази патова ситуация. Сега да поговорим и за бюджета, защото това ще е първата задача, ако все пак Столичния общински съвет успее да заработи след 8 февруари. Нека го кажем, когато започне. Да, надяваме се да е така. Задача, да. Вчера, както казахте, и вие се проведе обществено обсъждане в Софийския университет на план-сметката на столицата. Много хора проявиха интерес, много въпроси имаше, немалко критики. Какви изводи си направихте след това обществено обсъждане? След това обществено обсъждане изводите са едни. Софианци искат работеща София, работещ общински съвет, искат решаване на проблемите, които не са никак малко. Видяха, че в голямата си част бюджета на София, който е за 24-та година, е много амбициозен и на много от тяхните въпроси отговорите са точно вътре в бюджета. Числата показват, че той е напълно изпълним. Най-хубавото е, че няма повишение на данъци, което не е без значение, но има изключителна амбиция за развитието на града в европейски вид, с европейски отговорности на всички. Хората бяха много доволни от това, че за първи път може би от 10 години не е имало такова представяне да застанат отпред като на изпит и то точно в Софийския университет, което беше символно. Всички заместни кметове, начало с кмета на София, господин Терзиев, и нямаше въпрос, на който да се отказа отговор. Направи впечатление ангажираността на гражданите и доволството им от отговорите, които получиха. Вашите политически опоненти обаче много ви критикуваха за това, че бюджета, който е представен сега, е преписан едва ли не от предишния бюджет на ГЕРБ. Имало същите проекти, по същия начин изглеждало. Как отговаряте на тези критики? Ами аз съм запозната с предишните бюджети. Не намирам
такава прилика. По принцип бюджет на един град трябва да изглежда еднакво, независимо на първо четене и на пръв поглед, но числата са коренно различни. Отговорността е друга. Амбицията, която показва този бюджет на господин Терзиев и екипа му, е съвсем различна от предишните. И ще си позволя да дам два примера, въпреки че могат да са много повече. Но, например, капиталовата програма на предишните бюджети никога не беше изпълнена. Ще дам пример за ВИК сектора, в който за 2022 година, ако не ме лъже паметта, отначало бяха заложени 21 милиона, после се увеличиха на 28, имаше предложение до 35 милиона да бъдат, което няма лошо, защото ВИК сектора на София има огромна нужда, но колко милиона се използваха и се влязаха в работа, 5 милиона, което е някъде 18,5% от заложените. Което говори, че капиталовата програма не е достатъчно само да бъде нарисувана и показана в числа, а трябва да бъде изпълнена. Как гарантирате, че вие ще изпълните тази капиталова програма? Ами, разглеждането на бюджета в подробности показва точно това. Липсата на проекти в много от случаите, тук са заложени, че трябва да бъдат направени и да бъдат одобрени. Трябва да има контрол. Контрол по изпълнението. Трябва да се следи тези пари в капиталовата програма, за да са заложени. Това означава, че София има нужда от тях. А не да ги връщаме и да ги преразпределяме към края на годината в други сфери. Друго, което ми направи впечатление, не си спомням кой зададе въпроса, нещо за спорта, и то от хора, които 7 години имаше даден обект. Имаше искане кмета да се извини за това, че е казал, че спорта не е приоритет. Да, това беше толкова смешно и нелепо. Още повече от хора, които, както ви казвам, бяха дали общинска собственост на една федерация спортна, без никакъв договор, без абсолютно нищо. Ето така, като аз на вас сега да ви подам една чаша вода или с хартия. Това беше без договор в продължение на 7 години, което нашата група в Столичния общински съвет забеляза и казахме, че не е редно, даже и по-страшни думи могат да се използват. Така че такива хора да искат извинения на господин Терзиев за несвършена работа от предишен общински съвет и предишен кмет, това казвам, не звучеше сериозно и е нелепо, но и хората показаха, че не одобряват такова държане вчера. Пак ви казвам, много приятна и отговорна атмосфера на хора, които знаят какво искат в името на софианци и хора, които знаят как да го направят в тези, които бяха наредени, както ви казвам, като на изпит. В бюджет 2024 на София намаляват собствените приходи. Така, това се вижда от план сметката спрямо миналата 2023 година. Каква е причината и как ще бъдат компенсирани всъщност тези средства? Казахте, няма да има увеличение на данъците, но ще се увеличават ли такси, ще се продава ли общинско имущество, за да може да се навакса тези собствени приходи? То общинско имущество за продажба не знам до каква степен вече е останало. Не би трябвало. Тези доходи могат да дойдат по европейски програми, могат да дойдат с държавни поръчки. Но и по европейските програми са по-малко средствата спрямо миналата година. Не може от сега да се каже, защото е такъв период, в който изтича и започват нови. Така че това още не може да се каже категорично, но по принцип има увеличение на средствата за детски градини и училища. 3200 нови места за дечицата на София ще бъдат предоставени тази година. Само през тази година? Така, което никак не е малко. Разбира се, има започнати проекти, които ще бъдат завършени, но има и започвани нови проекти с естествено задължително проектиране и то съвсем качествено и отговорно, а не на инженеринг, което не винаги е сполучлив вариант. Така че за работата на Столична община в транспорта има много подготвени. И там имаше една критика, че не се виждат средствата за заложеното увеличение на възнагражденията в сектора на градския транспорт.
Ами не, те се виждат. Действително има неща, които трябва да се, но това не е окончателния вариант. Ние го казахме вчера много категорично, че сме дошли да чуем гражданите. Естествено всичко, което бъде чуто и е одобрено. На лошото няма да се обърне внимание, но доброто винаги ще бъде взето предвид, така че това трябва да бъдат много спокойни. Служителите в градския транспорт, те имаха разговори с господин Терзиев и мисля, че се стигна до една много успешна форма на разбиране и на разговор. Сега остава и да я видим изпълнена. Точно така. Едно от най-интересните пера в този бюджет е така наречения граждански бюджет в размер на 5 милиона и 300 хиляди лева. Как ще се решава къде да бъдат изразходвани тези средства? Това е най-демократичното в нашия поглед към развитието на града, защото ще се обърне основно внимание на исканията на гражданите. Всеки гражданин познава най-добре собствения си район, собствения квартал, където живее и най-добре знае нуждите, примерно на децата, които играят къде са, или на пътя до училище на същите тези деца, за които, както и господин Терзиев каза, са винаги на първо място в нашите виждания за развитието на града. Така че всеки един район гражданите ще могат сплотени, обединени, разбира се, не трима граждани да искат пет, да имат пет различни желания. Трябва да бъдат обединени и веднага управата на София ще се отзове на тези желания, при положение, че са обединени за тях. И тези пари ще отидат за кварталите на София или за града като цяло? За града има отделно заделение. Това ще бъдат за кварталите, точно за гражданското отношение, ангажирането към проблемите на квартала. Благодаря ви за този разговор. Аз благодаря. Грети Стефанова, общински съветник от Продължаваме промяната, Демократична България, Спаси София и председателстващ Столичния общински съвет, докато бъде избран вече редовен председател.